C'est là ta dernière chance. Tu ne pourras plus faire marche arrière. Choisis la pilule bleue et tout s'arrête. Здравейте, аз съм Юрий Димитров, главен редактор на StayPro.eu. Взех ми писта и при малко си получих пратката от Soul Hunters BG. За тези, които не знаят, това са готини хора, които раздават слушалки на още по-готини хора, в случая на нас. И сега следвам си отворя пакета, да видя какво са ни подготвили тия хора. И това ми е първото unboxing видео. Така че може се окаже сложна задача за мен. Опа! Тук виждам някакви екстри. Видите? И следващото unboxing видео, следващото видео ще си взема ножички. Или ножички. Какво е това тук? Тук виждаме и слушалки. Има още такива. Айде. Значи по-некъде на unboxing съм сигурен, че в момента, май това е. Така. Ето и слушалките. For Music, Philips. Изглеждат супер яко. Не знам дали се виждат, надявам се. Аз не знам дали и аз се виждам. Ама това не е важно, тук има някакъв плик. Пише Емил, надявам се утре да има 1000 левове. Сега ще провериме. Утре има 1000 лево, не са 1000 левове. Но също са някакви яки работи. Спечели слушалки, ева, бъди си картичката, защото с изписания код може да спечелиш 4 билета за концерта, това е важно. Значи си го пазиме. Продължаваме, това са останалите слушалки. Аз мисля, че си слуша само слушалки, то се оказва, че има някакви други екси. Това е яка работа. Кой е това, бе? Охо, има тениски, казвам. Това ще ви поколвам една, да видя фокуса. Това е целият екип на StayPro. Има така по-големи размери. Надяваме, че след една ще ми се сваля. Тук. Това ми е надписката. Така, разхвърлях. И да видим сега, тъй като панелка ми изглежда най-голяма. Да разпакова, пък ако се окаже по-малка, пак ще я сгъвам. Няма да видя какво представя. Не. Няма да кажа, че ще има Philips. Ето как изглежда. Хубаво. Ръкавчето. Нямам да ли оцелвам камерата. И общо това е. Сега предстои сложната ми задача да се срещна с всичките мои момчета, за да им раздам наградите, бонусите и да ги зарадвам. Супер яко изглеждат слушалките. Преносими, за MP3 стават синички такива, идеално. А старите ми слушалки, които се претракаха, че няма да показвам марката. Здрасти пак! Ако се чуете, защото съм облечен така, това е защото ми е KFC 2000 в МСС. Ето ми е книжката. И сега си имам готини слушалки. Даже си имам 5 чисти готини слушалки, които трябва да раздам на колегите си. И отивам на плаж. Облегвам си гащите, тениската и отивам да се правя на идиот по плажовете. Защото си е лято вече, за време си за почивка, стил съм учил, стил съм работил. Това означава, че вие читалите на StayPro няма да четете новини всеки ден. Ние пак ще стараме да пишем.